Не виж просто много пъшър, ще изкъпеш, ще изпитиш целия. Сега си свободен. Абе ти го вкарай първо. И тук колко е мръсна. И вкарването ще е трудно. Да, много е високо. Ма нищо не. Ти ли го стълби, толкова много стълби. Той е широко, колкото вратата, това не се случи високо. Право. Ура! Ти на клипче ли снимаш, бе? Да. Аре, няма да показвам това, което... Само да пуснеш някаква бясна чалга и да почнеш да танцуваш щастливо. Така. Много място взема. Така че много място. Нищо, аз ще направя следната рука. А ти дали му решетките? Не бе, онова беше друго, Това те беше си вътре. решетка. Добре, аз ще направя следната ръка, да. Този малкия хладилник ще дойде тук, а този ще го сложа тук. То малкият мога ти влезне и под бюро. Да, може и под бюрото да влезе.